изказвани гласувания. Няма да е добре, ако е така, няма да е добре не за мен, не за партия ГЕРБ, за гражданите на Сливен. Днес успешно успяхме да отхвърлим няколко предложения за регулационни промени, които касаят конкретни хора, конкретни фирми. Окей, решили сме да ни се случват нещата, да... Аз веднъж казах, ако не можем да помагаме, поне да не пречим, но така сте решили, така сте гласували. Гласувахме да не пуснем пазара в дружба, който стои от много време. Сигурно има някакви мотиви. Така сте решили, така сте направили. Това, което искам да кажа, господин Грибалков, за България, който човеките финансова интервенция, нашите много скромни опити да ремонтираме част от улиците в населените места, става дума за 140 хиляди лева, сума, която е бюджета предвидена за текущи ремонти по уличната мрежа на населените места, сума, която е повече от малка, няма нужда да търся някакви критерии квалифицирана, мисля, че тя сама по себе си говори за това каква е. С тези 140 хиляди лева, това, което са приложили експертите от общината, е да реагираме на места, където има шанс да запазим съществуваща настилка, защото ние с тях ясно е, че не може да изградим каквото и да е. Сега да ни говоря, ако ни разделим на 45 населени места, каква сума се получава, мисля, че не е сериозно. Това, което искам да кажа е, че никога до сега не съм се ръководил от това, от коя партия е избран кмета на едно населено място. Или на съответната улица, дадено населено място, какви хора живеят, за кого са гласували те. Тук присъстват и така много от кметовете на селата, от различни политически сили, като гледам така че могат и те да вземат отношение и да кажат дали имало момент, в който съм отказал на някой от кметовете да съдействам по даден проблем или да работя по даден проблем, за това, защото той, виждате ли, не е от ГЕРБ. Така че ако има нещо, което не съм удовлетворен по отношение на тези ремонти, то е за размера на сумата, която можем да отделим. Много жалко, много съжалявам, че можем да отделим само толкова за населените места. Искаме се да можем да интервенираме във всички и то със сериозни суми. Но не приемам никакви обвинения за политическо разделение. Напротив, не съм ги гледал. Населените места са такива, каквито са дошли от експертите. Благодаря. Благодаря, господин Радев.